Като новорегистрирали си професионалисти, Connecto ви предлага основен кредитен пакет с 20 кредита на цена от 24 лева и опцията гарантирана работа. Ние сме абсолютно сигурни, че само с тези 20 кредита вие ще спечелите първите си клиенти с Connecto. И все пак, ако това не се случи, след като изхъбите всички 20 кредита, то Connecto еднократно ще ви възстанови тези 20 кредита във вашия профил, за да може да се свържете с други нови клиенти. От меню "Получени заявки" следите вашите заявки, може да видите всяка заявка колко кредита струва, 3 кредита, 12 кредита и съответно да се свържете с клиента. Като нов потребител, вие нямате наличност на кредити и от бутон "Кредити" директно ви изпращаме към основния Connecto кредитен пакет. От бутон "Купи сега" вие имате опцията да изберете дали искате фактура или само стокова разписка и начините на плащане – дебетна и кредитна карта или ePay. Силата да избираш е в твои ръце. Connecto.bg